първо се включваме отново на живо от Министерския съвет, където е Виктор Дремсизов, който ще разговаря с Николай Кръстев. Вито, към теб. Здравейте от Министерския съвет. Да, до мен е журналистът Николай Кръстев, който много отблизо следи комуникацията на България с Република Северна Македония. Да започнем от там, господин Кръстев. Какъв е отзвукът? Какво четете вие в македонските медии за тази трагедия, която се случи тази нощ? Новината в нашата югозападна съседка е номер едно в момента. Всички други новини са потиснати. Дори и новината, че Зоран Заев днес щеше да си подаде оставката като лидер на Социал-демократическия съюз, вече не само на втори, третия, вероятно четвърти и пети план. Виждате, господин Заев е тук в София. Обиколи пострадалите тази сутрин от инцидента, който се случи на автомагистрала Струма. Така че тази новина в съседна република Северна Македония е наистина централна, водеща в това отношение. Още от момента, в който се разбра в македонското информационно пространство, че има подобен много тежък инцидент, всичко беше пренастроено. Какво обаче пишат нашите македонски колеги за случилото се? За тях новината е не само в информационен план, а и в много емоционален план се предава. Тя е свързана с факта, че всъщност са пострадали толкова много деца, между които и двама близнаци, както стана ясно от българските власти. И всичко на това се предава очаквано много сериозна доза на емоционалност, защото в крайна сметка все пак 45 човека да загинат наведнъж въобще не е за подценяване. И сте станали ясно от това, което сте прочели в медиите в Република Северна Македония, защо 4 автобуса на екскурзия в Турция, толкова много деца, имало ли някакъв конкретен повод? Това, за което аз предполагам, е, че всъщност вчера беше празника на албанската азбука. Тези хора, които са пострадали, са повече македонски албанци. Те са били в Истанбул, вероятно, защото са обединили и уикенда, и началото на тази седмица. И са бързали да се приберат, били са наистина 4 автобуса. За сега все още и македонските медии не дават информация дали тези, които са пострадали в въпросният автобус, всъщност са онези по списък, които се намират вътре в него, защото е могло да има прехвърляне на деца, на хора и не се знае какво. Аз успях да говоря с един от роднините на пострадалите и той точно това обясняваше, че всъщност имат информация за двама от своите роднини, но за останалите четирима, които са пътували, което сами разбирате в личностен план, каква голяма трагедия, да не знаят кой е в момента между живите от тях. И това е много емоционален момент. Всичко това ми напомня. Господин Кръстев, една много бърза реакция. Премиерът на Република Северна Македония дойде светкавично в България, срещна се с своят български колега Стефан Янев. Тази комуникация, знак за какво вие като човек, който следи именно не политическият акцент между двете държави? Това е знак в крайна сметка, че отношенията между хората, между народите на двете съседни държави и най-близки, както сме свикнали да ги представяме тук на Балканите, е много важно. В крайна сметка нещастията обединяват хората. И това е за съжаление, че говорим за нещастие. Едва тогава се сещаме за мостовете, които не сме построили между нашите общества и инфраструктурата, която не е изградена. Защото в крайна сметка тук е така ключовия момент, че трябва повече да се сближаваме, повече да се свързваме помежду си. Инфраструктурата, изграждането на магистрали, на пътища, па дори един от тях да се казва и Гоце Делчев, е именно това, което трябва днес да ни свързва нас. И, за съжаление, станалото е трагично доказателство за това, че в най-трудните моменти се намираме и се подкрепяме, а не когато трябва в други формати и моменти. Преди минути зрителите на България ОНЕР в нашия ефир имаха възможност да чуят изявлението на премиерът Зоран Заев, който обяви, че не очаква да има някакво негативно последствие от този инцидент, който се случва на територията на България. Вие как определяте това, което се случи? Ще повлияе ли по някакъв начин на диалога между София и Скопие?
Мисля, че няма да повлияе, още повече самия господин Заев на път за България каза нещо много ключово. Ние вярваме на българските институции. Ние очакваме от тях доклада какво точно се е случило. Ето виждате, че тези хора вярват на българските институции, доверяват се на тях. И смятам, че всъщност, когато го казва това господин Заев, а и тона, който чухме от българският министър-председател господин Янев, показва, че трябва да се намерим именно на полето на човешките взаимоотношения, на контактите помежду ни, да се развиеме още повече и да се сближим още повече като народи и общества, да преодолеем или настрани да оставим поне това, което се случва. Това ли е, че двете държави ще работят заедно, прокуратурите, разследването ще тече и в България и в Република Северна Македония? Да, от това по-голям знак не може да видим в крайна сметка, че институциите работят заедно, да се разбере какво е станало и да няма недомлъвки, да няма версии, които не са много доказани във времето. Нека институциите да си свършат своите работи от двете страни, така че всичко да бъде изчистено и нещата да бъдат ясни в смисъла на станалото рано тази сутрин. И на финала на нашия разговор попитаха тук на брифинга и за връзката относно членството на Република Северна Македония в Европа. Има ли как нещо да се промени? Честно казано, не вярвам в този момент да можем да говорим нещо, което да се промени. Ако питате дата 14 декември, която много така се наблюдава внимателно в нашата югозападна съседка и тук в България в определени кръгове, то смятам, че не е реалистично, което и да е българско правителство в този момент да вдигне ветото. Дори преди няколко дена българският министър на външните работи, господин Стоев, на среща с чуждестранните посланици в София, каза, че такова нещо няма как да стане. Така че, вероятно, наистина на този етап е много рано да се говори в тази посока, но един по-дълъг хоризонт във времето, вероятно 5 до 6 месеца, предполагам, че нещо може да се случи по-позитивно. Добре, благодаря ви много за този анализ. И така, чухте Николай Кръстев, журналист, с когото направихме прочит на това какво се пише в медиите в Република Северна Македония, както и анализ на изявлението на двамата премиери Стефан Янев и Зоран Заев. Благодарим ти за това включване, Виктор Дремсизов от Министерски съвет в разговор с Николай Кръстев. Благодарим ти.